Ремонтът на улица Граф Игнатиев вся смут сред софиянци с поредното опасно решение на Столична община. Между площадите Славейков и Гарибалди бяха поставени камени ограничители между трамвайните релси и тротуарите. Самите конструкции бяха доста опасни и след наместа на телевизия Алфа бяха премахнати. В участъка от Раковски до Поп ограничителите са с форма на куп, а от Славейков до площад Гарибалди с триъгълник. Проверихме дали хората са харесали първия вариант на проектанта. Уважаеми зрители, това са огражденията, които ни предлагат. Пешеходната линия да бъде разделена с трамвайната такава. Надявам се да ви харесва. Първия вариант. Вчера се разхождахме и аз се загледах в дясно и си ударих кръка. Кръка, щяхме да ходим буквално до болница. Да, мислих наистина в болница. Извинявайте, нали, ама... Да, ами то не е само при вас, между другото. Ние затова сме излезали навън. Аз заради това даже исках да се оплача някъде, ама видях във вас, че си тук и викам, дай да спрем поне да кажем, нали? Да, точно това. Радвам се, че всичко е наред, ще сте живи и здрави. Да, и се надяваме да изберат някакъв трети по-добър вариант. Да видят как се прави в другите държави поне или нещо да направят, не знам. Ами да. По-лесно се копира, отколкото да са... Факт, да си измислят нещо ново. Тия ширини не ми харесват. Да. Значи само два варианта ще са или това, което евентуално може да поседнем. Сега това нещо не е необходимо. Не знам дали това не е необходимо. Е, това чудо не е. Кой да поседне тук? Кажете ми. Кой да поседне? То взето е за... Да. Не да поседнем. Не е необходимо. Не е необходимо. Абсолютно не е абсолютно правилно. Кой ще седне тук близо до това? Кой ще седне от сам? Кой ще седне до трамвайната линия? Не ми харесва въобще. Е така, най-хубавият булевард ще стане тук. Без конструкция? Да, да. Не е хубаво. Махат се веднага всички. Всички са грозни и се махат. Навсякъде по света, споделените пространства са без такива ограничители. Въпрос на навики всичко. Може ли на това малък тротуар там да сложи или там долу? Без ограничители никъде не има ограничители. Ема давай следващия въпрос. След като в телевизия Алфа бяха получени множество сигнали за опасните конструкции по улица Граф Игнатиев, наш екип се опита да въздейства на общината и проектанта за премахването им. След няколко часа все пак бе пусната заповед за премахването на камените ограничители, които приличат на перки на кули или надгробни плочи. Те триъгълните, които приличат на кули, перки от кули, те какво стана с тях? Махаме ги. Няма да ги има тези опасни... Няма да ги има, сигурно. Така. Не, моля ви се, намеснемайте, ще ме уволят. Уважаеми зрители, разбрахте, че след наместа на телевизия Алфа, тези опасни заграждения, които приличаха на перки, на кули или надгробни плочи, вече няма да бъдат тук по графа и на площад Гарибалди. Това тук са конструкциите, които бяха много опасни за софиянци и за гостите на града, които приличаха на перки, на кули и на надгробни плочи.